Готов. Господин Киров, загубихте днес от Берое, но може би по-важен беше матча в сряда. Ще не подходихме по най-сериозен начин, но явно и подсъзнателно състезателите вече мислят за боя в сряда. Той се играе най-важният за това първенство. Сега, че важното беше така, че някои състезатели поддържаха своя ритъм, дадохме почивка на някои други. Хубавото е, че нямаме контузени или пък наказани състезатели са този добър. Съпълен състезател ще сте за финал? Да, абсолютно. Няма никакви контузени, няма наказани състезатели. Ще се върнат по-точно двамата наказани състезатели, които са липсаха в днескашната среща. Затова ще бъдем в оптимален състав. Кристиан Димитров излезе на кръмбите? Не, няма. Не е било травма или някакъв проблем. Просто е него трябваше да му даде малко почивка. Благодаря. Успех.